Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в моя YouTube канал. Казвам се Силвия и днес ще направим една кратка прогноза за личните ви отношения в близките 2-3 дни. Какво може да очаквате, какво може да се случи, нещо, за което трябва да знаете сега. Ще се случи нещо в живота ви, някаква голяма трансформация през тези 2-3 дни, която ще доведе до тотална промяна. Нещо, което е било преди, никога вече няма да бъде същото за вас. И това нещо ще ви накара да се почувствате като важна жена. Важна жена за някой, важна жена в живота на някой, или самите вие ще се почувствате ценна за самата себе си. Жена, която има всичко в живота, постигнала е всичко, може би майка, съпруга, баба дори. Според тези две карти ще се извърши една голяма трансформация във вас. Тази трансформация ще възроди императрицата във вас. Ще се почувствате ценна жена, изискваща, ще изискват от хората да ви оценяват, да оценяват вашите качества и да се съобразяват с вас. Да изтеглим още една карта. Очаква ви почивка. Може би планирате отпуск или ще заминете в една ваканция, или ще си позволите един отдих, една почивка, заслужена почивка за вас. Също така тази почивка може да бъде свързана с едно обмисляне за това, което ви предстои, да си дадете един отдих преди да почнете да действате. По тази карта ще обмисляте, ще събирате сили за нещо, което ви предстои. Нека да видим какво ви предстои в личните отношения. И нека да изтеглим по една карта и да видим какво ви предстои в личните отношения. Първо с вашето семейство, ваши близки, ваши роднини. Те може би са на някакво разстояние от вас. При повечето от вас може да се проиграе. Също така това ще бъде някакъв нов етап във вашите взаимоотношения с вашите близки, роднини и приятели. По тази карта има голяма вероятност да се окажете в голям кръг от роднини. Роднини, които може би ще дойдат от път или вие ще отидете при тях. Може също така да бъдете поканени на някакво празненство, в което ще има събиране на много роднини. Може да ви дойде на гости някой от път, някой роднина отдалеч, майка, баща, братя, сестри или деца от път, които отдавна не сте виждали. И да видим сега какви ще бъдат взаимоотношенията ви с приятели и колеги. Тази карта, вашите взаимоотношения с колеги и приятели ще бъдат стабилни. Ако имате някакви планове за осъществяване с ваши колеги или приятели, те ще бъдат осъществени благополучно. И да видим сега вашите лични отношения с любим човек, партньор. И тук картата се обърна. Някои от вас ще имат ново начало в любовта. Нещо ново, нова среща или ново запознанство. Нека да видим по-нататък. При някой от вас любим човек ще е на разстояние. Човек, който няма да почувствате близо до себе си, да почувствате топлината му, ще ви дели разстояние ментално или физическо. Най-вероятно човекът, за когото мислите, ще бъде на разстояние. Но за някой от вас пък има голяма вероятност да срещнат някой друг, да имат едно ново начало, ново запознанство. Желая на всички да прекарат хубаво времето си със своите близки, роднини, семейство, да осъществят плановете си със своите колеги и приятели, така както са си намислили,
и нова перспектива в личните отношения, любовните отношения на всички, които ме гледат. Това беше от мен. Довиждане и до нови срещи!